Здравейте хора, добре дошли пак в новия клип. Днес с братовчет ми Тошо. Аз съм тук. Аз ще говоря на сръбски и ще ви превеждам доколкото мога. Не доколкото мога, аз ще ви превеждам. Ще играем Shadow Fight. Аз знаем български. Не знаеш български. Аз и моят знаем. братовчет Тошко ще снимаме този клип, както вече знаете, и да. Може. Тоест аз ще ви кажа нещо на сръбски. Где сте, бре, люди? Той имаше канал в YouTube, но... Не имам. Но... Аз нямам канал. Причи на сръбско. Не, че на сръбско не си ме разумете. Не, че да преводим. Не, че си я преводиш. Така. Аз ще казвам Тошко. Не, аз ще казвам Теодор. И... Камен е Дани. Или ти си сам. Ще му играти. План да играем малко или на турнамент или на челендж. Аз искам да играем. Само да ви кажа. Ние се редуваме на по един раунд. И аз мисля, че това е първият клип, в който ще снимам Shadow Fight 2. Призна трябва само Dream League. Аз му направих мобизъм. Да, не видите. Помните ли програмата Mobizem, ето виждате коя е. Ще аплодвам клипове, но ако е много би, защото имам страшно много малко. Експлодирай! Не трябва. Чаята тресна още веднъж. Ха-ха, то. Всеки не мога сериал. Shadow Fight. Не почвам от начало играта. Вече съм... Комплит на Hermit Links. Съм сам. Вечер. Това ще минам турнаменти, докато не ще мина нивото. Искам да стана 15 левел. Чай да ще намаля звука, че ме дразни. Оу! Къде бе, бродър? Чакай, ела ми тука бе. Експлодирай сам бе. Чакай да те тресна. Invisible. Мастър съм, хора. Мастър съм. Между другото, аз съм стига с големите ногти. Але, гръмни. Оп. Аз съм това с големите ногти и шипа на главата. Оп. Оп, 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 оп. Айде, да. Айде бе. Бих ли го? И хора, да. Това е. Срещу кой ще се бием? Shadow Fight. Стой с лък. Без никакви промени.
тук горе, под видео, no time to waste. Няма време за губене. Challenge fights are now unlocked. И какво като са challenge fights unlocked? Хелк. No time to waste. И скоро очаквайте. Ох. Това е за днеска. Айде да се грейдам 15. И ще спрем клипът. Само ще отгледам сега. Кога стана вече 8 минути снимам клип? О, не. Big swords. О, хора! Това хора може да вземе да се бие срещу Бъчър, като го апгрейдна. Окей, и айде ще си ги апгрейднем, защото се е така. Ама сега ще бъдем с тези. Ще ги енчантна. Enchant. Може само не бъде как се казва. Нищо. Благодаря, че гледате клипа. Надявам се да ви е харесал. И да, ще се видим
следващия път. Чао!